Така, гейс. Добър вечер отново, защото пускам отново видеото. Защото без как спрях предното. Тази вечер ще правим ASMR на български. Така, общо взето да ви въведа в това, което изпознахте. Twitch Ghost флашна, без да има абсолютно никаква причина. Не можахме да вземем правил на левел 2, съответно сега малко ще потухаме. Тук освен да вземем полк, друго няма да може да се случи. А по всичко личи, че имаме джунгли на топ и двамата патват топ сайт. Тук дали ще направят този кил на нашия? Просто това е... Окей. Мисля, че тук мигновената ми реакция спаси линията до известна степен, защото Twitch наистина, повярвайте ми, наистина е много зле. Не ме занимавам с това момче повече. Искам да се изнасям по най-бързия начин. Събрахме за Swift. О, не. Да, събрахме за Swifties. Затова му взех единия фарм. Не обичам хора, които никак не могат да играят да ми пишат Well Played Bro. Наистина. Защото трябва да им отговоря. Не ме разберете погрешно, тази игра не е само за много добре, аз не се смятам за много добър, обаче когато си толкова зле, просто не играеш ранкът. Просто играеш, когато играеш ранкът, играеш нещо, което можеш. Точка. Така, тук имаме Word. Мисля, че можем го и може би ще го направим. Даваме Twitch Jinx едно в едно. Сега. Обаче Гарен е прекалено бавен. О, не, това не трябваше да го правя. Това беше тотално my bad. Това беше my bad, само че това е техен bad. И не разбирам защо го правим. Буквално им прави фрикил, разбираш ли? Буквално им прави фрикил. Окей, благодаря. Благодаря, че не все пак ми спаси плея. Ето ти чукме на тебе. Найс. Дали ника. Мисля да оправим. Защото иначе няма да е добре. Не, това не мога да го спася. Ще умра и аз. Беше на твърде малко, че да си рискувам шатдауна. Имам 2 кила и шатдаун. Правя съм подобни изпълнения, после съжалявам цяла игра. Така, от тук взимаме Sweeper, Control Word и отиваме да се бием на бот. Да се бием, сигурно казвам, защото едва ли ще влезе в файт без джангъл. Добре, нека да е slow push. Окей. То си отива. За малко да го взема. Така.
аз играя мид. Почти никога не спирам да го унищожавам, защото те просто не си гледат минимапа. Съответно слага лорда и почти... Слага лорд не си гледа мапа, съответно аз ме давам на бърдичко. Разбира се, ако минавам изобщо тази посока, отивам и си го убивам. Да няма ли да запакваш, бе? Тук нямам плей. Така, Twitch 7 лева, Jinx 7 лева. Искам да се изликая. Искам да флаш W. О, не. О, не. О, no. Така, въпросът е, am I forced to stay here? Or not at all? Добре. Ще има ли дабъл кил? Ще има. Ах, добре, флашна. Добре, на този Twitch смятам, че ми дължи една бърза. Така, те ги оставихме за малко и успеха да се скарат. Нищо нова така. Nice. Опс, забравихме да вървим. Общото не можах да видя кой направи белята, обаче смея да предположа, че Гарен пак не е действал на време, защото преди малко пък имаше някакъв момент, ето реши да натиска. Докато всъщност можеше да направим много красив плей. Хоп. Приключвай нашия. Добре. Това си маля лута. Това за кой има лута, няма да го убием. Обаче ако няма е пътник. Как го танкна, бе, човеко? Как са бога го танка? Добре. Това беше мега нагло от негова страна. Всъщност, сетих се как го танкна. Моето W понякога играли много лоша шега. Точно такива случаи, когато се опитвам да дайвна. Защото като го дайвна и аз съм антаргетавал с W. Това факт го събра. Съответно, реално не съм аз виновен, той трябва да го знае. Той трябва да изчака докато мина в... изляза от антаргета по формата и тогава да почна да го удря. Но няма значение. Учим се, все пак. Окей. Имаме Дрейк, фри, абсолютно. Айде, ето още един чук. Ларчето се седи. Тази игра ще бъде доста лесна. Петрел. А реално има ли нещо, което ни предсъка, освен Кеолет Гейм? О, шит. Така малко... Аз май малко такова. Добре. О, да, тя ги бим. Защо Сайлас фарми? Не мога да разбера. I do not understand. Само не можа да разбера защо Сайлас фармеше през цялото време. Това може да стане доста по-лесно.
Надявам се той, че да има демидж. Просто трябваше да видите как се изхъби Ghost и флаша. Anyways, важното е да е useful в момента. Ми трябва колко е слаб. О, не. Това не е добре. Thanks, bro. А как няма да останеш за това вейв, бе? Ти има за рифтче. Twitch за мен, нали? Ако има control word, вероятно. Така да уча, не ско желая. Искам флаш да бъде. Или няма нужда да тъс. Си го направи съвичък. Оп, подарък. Общото всичко печелим време на джунгата, да спечели играта. Ще го убиеш ли? Искам да гледам отпреса. Така. Охо! Айде, чао. Там кенч. Така, много е важно. Много изключително е важно. Когато се фигнете с... Когато се имате яко предимство с малка или с който и да е съпорт, почти който и да е съпорт. А, не, Soul Code си може. Подарявам ти го. О, шит. Трябваше да флашна, ама изгредих. Записах минуите. Anyway, добре, всичко е наред. Всичко е наред, защото е доста въртка и да умира. Това животно трябва да го държим винаги много назад. И в момента сме в добра позиция, защото все пак той е същия лева като мене. Опа. Така. Имаме 30 минута. Това означава, че аз трябва да сложа това в глава. Любимия лорд. Опа. Така. Това не е оптималният плей в момента. В никакъв случай не е оптималният плей. Не, ти мен няма да ме фанеш. Имаме Гарен горе. Добре сега. Казвам ви какво трябваше да се случи всъщност. Когато имаме играч, който сплитпушва, единственото нещо, което ние като отбор трябва да правим е... И то вижте къде е влязъл. Сега другия въпрос е, че той трябваше да сплитпушва бот, а не топ, защото както виждате, колата тук не е. Тихо, моля се. Колата от едната страна стърчи. Не трябва да стърчат коли, т.е. коли повече не трябва да има. Добре. Съответно Гарен трябва да сплитва бот. Да, когато играчът ти сплитпушва и е особено с този стац, съответно той трябва да, за него трябва да отидат поне двама души от противниковия отбор. И получават числено предимство, да, събират се на мида и просто не умират.
че не съм го видял. А пък нашите го направиха. Играха 3-5. Без мене, без Гарен. Съответно, изчезнаха от картата. Загубихме дракон. В противен случай, когато просто не умрат, а чакат другите да ги енгейджнат, съответно не събираме 4, те стават 3 и нямаме числено предимство на мида и така печелим играта. Това е толкова просто, елементарно. Изключително елементарно. Той почва да бие демидж. Честно казано, малко ме притеснява Карма Кайл. Още повече, че има Джинкс, който за разлика от нашото момче в армия. И Джинкс лейт гейм също е много щупен. Имат два съпорта, имат Карма и Танкенч. Играта не е за подценяване, не гледайте статуса. Ще повече, че нашия джангъл не проявява някаква много сериозна скилове да показва. Това не го правим. Сега, както ви казах, ето е схемата. Ти какво правиш, брат? Пуш долу. Малко ме боли като гледам. Ами, гайс, просто нямаше какво друго да направя освен това. Честно ви казвам, просто гледам как Карена седи и чака и нищо не се случва. И реших, че просто ще ги бия. Да, рисковано беше, обаче крайна сметка всички реагираха на време и може би стана по-добре, отколкото всъщност можеше да бъде. Те ги убиваме, няма да ги бавим повече. Дори не можах да натисна соларито. Дори не можах да натисна соларито. Интересно, че съм бил в стол само една секунда. За тая. Те нямат сериозен плей, освен да се опитат барон, но много се няма да се докопат до там. Имат да пушват мид, имат да гонят Twitch. Така, чакай, че забравих какво ще правим. Да, имаме работа. Добре. Има едно друго нещо. Сега в принцип в момента маняка спалва. Вижда енеми на картата и просто тръгва към него моментално. Иска да го убие. Общото включва са инстинкта лука-пука и тръгват. И тръгва към него. Бега тук. Ама че дебела работа. Ами... Просто трябваше да флашна по-рано. Аз трябваше да флашна по-рано. Но така като гледам, файта е наш. Така че... Абе... няма се лъжим, няма какво остане. Трябва да са наистина много прости, че да загубим тази игра. Наистина, дори аз и да искам да я строя, не може да я строя. Ако почвам да отрека.
изяз като малките деца. Добре, сега правим пълни глупости. Добре, айде. Айде, топа. Айде, деца. Айде, мили мои. Айде. Има фрикола. Буквално фрикола. Значи, преди да влезете в тимфайт под някаква кула или под нещо друго, виждате ли? Тя не е всъщност фри за вземане. Ай, чао. Надявам се играта да ви е харесала. Ще ви видя в следващото видео.